Не спя от 2 години. Не спя от половин година. Не спя от 10 години. Светлината е враг номер 1 на съня. Мозъкът в нито един момент не спира. Истината, че ако не си осигуряваме достатъчно сън, няма да има никакви спомени. Състоянието на сън е едно от състоянието на съзнание. Осигуряването на достатъчно количество сън подкрепя нашата имунна система. 7 часа са абсолютния минимум. Посредством движенията на очите, ние реално измерваме мозъчната дейност. Не лягай рано, а ставай по-рано. Здравейте! Вие сте с Real Talks, подкастът на Real Food, където си говорим за важните теми, свързани с здравето и здравословния начин на живота. Аз съм Боряна, а днес с мен е една дама, с която ще разбие много митове и ще ни разкрие много неща, свързани с съня, а именно Гергана Радович. Благодаря ти, че прие нашата покана. Радвам се, че съм тук. Благодаря ти, че ме покани. Искам да споделя на нашата аудитория, преди да започнем разговора, че всъщност аз съм супер развълнувана за този разговор и както с тебе си говорихме много пъти вече, че за мен тази тема е много интересна и всъщност не осъзнавах колко е интересна до малко преди да започна да се подготвям за нашия епизод. Така че нямам търпение да научим, както аз да науча за себе си, така и нашата аудитория да научи малко повече за тази много голяма част от нашото денонощие, която може би не осъзнаваме нейната важност. Напреди да започнем, искам ти да се представиш няколко думи и да кажеш кое е най-важното за теб, което нашата аудитория трябва да знае. Ти вече ме представи, казвам се Гергана Радович, аз съм холистичен терапевт и специалист по съня, автор съм и на книгата за съня. Помагам на успешните, на активните хора да подобрят качеството на своя сън, така че да се радват на по-добър, по-щастлив и по-успешен живот, в личен и в професионален план. Имам повече от 15 години стаж като авиационен инструктор, по време на които помагах на пилоти и други категории авиационен персонал да подобрят качеството на съня си, да управляват стреса, да работят по-добре в екип и изобщо да вършат по-добре своята работа. Твоята страст всъщност към съня се появява, когато започваш да се занимаваш с авиация или е преди това? Аз завърших авиационно образование, първото ми образование е авиационен инженер и започнах работа в учебно заведение след това в авиационната сфера. И реално едно от нещата, които започнах да правя, да се развивам в сферата на управление на стреса, работата в екип, управление на грешките и така нататък. И така станах реално авиационен инструктор. Темата за съня беше част от цялата тема, която така беше насочена към подобряване на здравето и ефективността на пилотите, на кабинните екипажи, на техническия персонал. Така че темата за съня дойде в последствие на по-широката тема за управление на стреса и така, умората в авиационната сфера, така да го кажа. Като тук е важно да споменем, че в авиацията тази тема, изобщо темата за управление на ефективността, намаляването на грешките, които могат да възникнат, се разглежда от много отдавна. И от тази гледна точка не е случайно, че темата за съня излиза от авиацията. Mm-hmm. Защото за този тип професии, за пилотите, за кабините екипажи, за ръководител полетите, изключително важно, за техническите екипажи е изключително важно да се наспиват добре, да управляват стреса и така да дават най-доброто, което могат в едни условия, които са доста натоварени. Във всякакъв смисъл на тази дума. Това са хората, може би, които най-добре трябва да се научат как да се справят в стресови ситуации и да могат да ги управляват. Добре, а каква е твоята мисия? Мисията ми е да помогна на активните хора да открият качествения сън, да управляват стреса по-добре, да живеят по-добре. Защото само когато обърнат внимание на тези неща, на съня, на стреса, на взаимоотношенията, те могат да се радват. Ние можем да се радваме на един наистина пълноценен живот, на добро здраве, на добри взаимоотношения и на смисъл. Говорейки за съня, сега ще те попитам малко за теб, като човек, да може хората да се запознаят още повече с теб. Ти всъщност в колко часа си лягаш? Различно. Лягам си между 10 и
по-рядко 11, но обикновено около 10 и половина си лягам. Аз съм от хората, които като цяло лягат по-рано и могат да стават по-рано, така че гледам до 10 и половина. Разбира се, има изключения, но те са по-скоро изключения. Да. Добре, имаш ли някаква типа рутина, нещо, което задължително всяка вечер правиш? Имам, не бих го кръстила рутина в смисъла на това, което ние влагаме, като задължително трябва да правиш нещо. Mm-hmm. Но имам, за мен е много важно вечер да си легна спокойна. Тоест да оставя напрежението от деня си зад гърба си. Тоест последния час-два, според зависи от ситуацията, разбира се, обръщам внимание на това как се чувствам. Тоест на ума си и на изчистването от напрежението от деня. И от тази гледна точка моята рутина включва тест практики, т.е. медитативни практики до известна степен, включва четене на нещо интересно, което не е натоварващо, не е свързано с така неприятни емоции. Разбира се, взаимоотношенията с моите семейство са много важни, т.е. това е част от моята рутина вечер. И като цяло, нещото, което за мен работи много силно, задължително си взем горещ душ, защото заспивам по-лесно. Да. Така че това е, може би, важното. Това всъщност аз също съм го усетила и после малко по-късно, когато говорим, аз тук съм приготвила твоята книга и твоя дневник и ще поговорим за тях, но всъщност когато попълва дневника, това беше навсякъде. Какво правиш 2 часа преди сън? Взимам си горещ душ. И това за мен също е задължително. Просто в смисъл няма как да си легна без да съм си изкъпала. Точно. И то с много вряла вода, просто за да мога да се сгрея и да съм готова за съня. И, говорейки си отново за съня, минаваме и към по-голямата ни тема, към основната тема на днешния епизод, която всъщност е свързана с съня и с нашето разбиране за него, което считам аз, че до някаква степен ни е малко грешно. Ще започна всъщност с големия въпрос: какво е сънят? Ти задаваш един въпрос, който е наистина голям, защото, разбира се, има доста хора, които се занимават с съня като процес. И те не могат съвсем да си отговорят на въпроса какво представлява съня. Сега, от една страна, периода, в който сме в сън, реално в който спим, е едно от състояние на съзнанието. Тоест, едно от другите състояния е будното състояние, в което ние сме сега. Така че състоянието на сън е едно от състоянията на съзнанието. Какво означава това? Означава, че в определена част от денонощието ние сме под влиянието на определени неща, които се случват. Или ако трябва да съкратя отговора си, той би бил, че съня е период от денонощието, което ние прекарваме в доста беззащитно състояние, нарочно го казвам, в който обаче е период тялото ни и ума ни наваксват ресурсите, които са загубили в будно състояние. Тоест през останалите, да кажем, 2/3 от денонощието. Състоянието на сън, т.е. няма едно определение, може би, какво представлява съня. Ако попитаме който и да е, той ще каже какво е за него съня, разбира се, но няма едно определение, около което всички се обединяват, всички учени, но всички са обединени около ползите от съня. Тоест, съня е изключително важен за нашето функциониране, физическо, психическо, емоционално, житейско, професионално, всякакво. Така че съня е, може би, едно от най-важните неща, които ние трябва да правим всеки дневно. Аз това, което мога да кажа за съня, сега докато го каза, се замислям, че за мен съня е една почивка. Аз отивам да си почивам, означава аз отивам да спя. Просто наистина усещам, че това е моят начин на почивка, просто да поспя. Това е... Почивката може да бъде и по-различна от съня. Тоест, съня е само една от формите на почивка, но тя е най-дълбоката почивка. Реално ние си почиваме и докато лежим без да спим, и докато четем, и докато сме сред природата, или докато спортуваме. Това са различни видове почивка, но съня е най-пълноценната почивка и наистина по време на сън тялото ни се възобновява в всякакъв смисъл на тази дума.
Приемам колагена ежедневно, най-често сутрин, разтворен в кафе или чиста вода. Откакто го използвам, забелязвам позитивна промяна в тонуса, в храносмилателната система, косата ми е по-лъскава, кожата с изравнен тен, а ногтите по-здрави. Ние казахме, че имаме нужда от съня, за да може тялото ни да почине и да даде един нов старт. Но има ли още нещо, което всъщност ни дава съня? Когато спим, самия период на сън има няколко етапа. Но така в различните етапи се случват различни неща, може би. Няма да влизам в подробности, защото мисля, че не е интересно за широката аудитория, но като цяло можем да кажем, че по време на сън тялото физически се възобновява. Тоест ние не просто почиваме, органите, клетките се възобновяват, отделя се хормона на растежа, това, което сме изхабили като енергия, като ресурси, като материал, ако щеш през деня, през нощта се изгражда обратно. Така че, ако тренираме през деня, пък дори да не тренираме, движейки се, нашите мускули се разкъсват, така можем да го споделим. И всъщност по време на сън те се заздравяват обратно, те се изграждат. Тоест, ако тренирате усърдно, задължително е да спите. Достатъчно. Тоест, съкращавам съня за сметка на тренировката не е много, много подходящо. Така, това е чисто едната страна, физическото възобновяване на тялото. Съня е свързан с ресетване, може би така, да го споделим, на различни процеси в тялото. Той е свързан с хормоналния баланс, той е свързан с хормоните на стреса, като кортизол, адреналина, той е свързан с хормоните на чувството на глад, примерно идиситус, като грелина и лептина. Той е свързан с всички останали части от нашето тяло до ниво клетка, процес. И когато спим, ние даваме възможност реално, това, което се случва, е, че затваряйки очи, откъсвайки се от действителността, влизайки в това беззащитно състояние, реално мозъка има възможността, времето, пространството да се обърне навътре, т.е. да се откъсне от външната среда и да се обърне навътре към тялото и към самия себе си. Тоест, другото нещо, което се случва по време на сън е, че ние подреждаме цялата тази, филтрираме, пресяваме, подреждаме и отхвърляме цялата информация, която сме събрали през деня. Защото дори да не си даваме сметка, ние целият ден попиваме страшно много информация и всъщност периода на сън е изключително важен, за да подредим това, което е важно, и да се освободим от другото, което не ни е важно. И ако не си дадем достатъчно време да се наспим, нито ще се възобновим физически. Нещо много важно, забравих да кажа, е, че осигуряването на достатъчно количество сън подкрепя нашата имунна система. Това е изключително важно и от една страна, и от друга страна ни прави по-умни, по-съобразителни, по-адекватни. Ако не сме се наспали, не можем, губим чувството си за хумор, нали? Едно от видимите неща. Така че съня е много, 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 много важен. Ми стане интересно, защото това е момента, в който сме най-беззащитни. Защото ние реално сме беззащитни. Защото сега, когато спиш вкъщи и си с заключена врата и може би имаш куче, се надяваме, че всичко е наред. Не си точно беззащитен, не живееш с това усещане. Но всъщност, чисто от еволюционна гледна точка, периода на сън е период, в който всяко едно живо същество, не само човека, но може би човека, да се ограничим до него, повечето сетива не работят. И реално без сетивата ние сме уязвими за това, което се случва около нас. И ако се върнем пак от еволюционна гледна точка назад, когато хората са спали в пещерите, не са били открили огъня и така, кое е делял живота от смъртта? Може ли цялото племе да спи? Естествено, да, има един, който естествено, че не. Пази, да, защото ако цялото племе спи, на сутринта нямало да има кой да се събуди. Да. по ред причини. Така че по време на сън ние сме неподвижни. Можем да се събудим от много, така сравнително силен шум. Хайде, да не така
използваме крайности, но реално можем да се събудим от силен шум, почти нямаме усещане за мирис, нямаме усещане за вкус, зрението не работи, тактилните усещания също не работят толкова. Така че няма как да усетим опасността. Тоест, говорейки си за здравето и съня играе огромна роля върху нашето здраве, нали така? Първостепенна роля. Ако искаме да сме здрави във всякакъв аспект, трябва да обърнем внимание на достатъчното количество сън. Има много изследвания и те продължават да се увеличават, които показват връзката между липсата на достатъчно количество сън или некачествения сън с редица заболявания, в това число сърдечно-съдови, наднормено тегло, състояние като Алцхаймер, най-различни неща и депресия. Това е важно да го споменем. За съжаление, депресията и тревожността са състояния, които набират все повече популярност, в смисъл все повече хора започват да ги изпитват. Така че, ако положим усилия да си набавим достатъчно качествен сън, нарочно наблягам на думата качествен, ние можем да си спестим много здравословни последствия или ако вече има някакво здравословно състояние, то може по-лесно да се подобри. Тоест, ако сме настинали, ако сме така грип, вирус, нещо, реално сънят е едно от нещата, което може да ни помогне да се възстановим по-бързо. И не случайно в подобни периоди повечето хора имат нужда да спят повече и някакси се съпротивляват срещу това, което не е редно. По-добре дай на тялото си съня, от който се нуждае, за да се възстановиш много по-бързо и да се върнеш обратно в играта много по-бързо. Да, той имам чувство, че някакси самия организъм, точно това, което каза, той те кара. Легни, поспи, почини, нали, за да може по-бързо да се възстанови. Да. Ти наблегна на качествен сън. Какво означава качествен сън? Вероятно, ако попитаме така няколко човека, за тях това би означало различни неща, но качественият сън е достатъчно дългия непробуден сън, след който се будиш освежен, след който се будиш адекватен, след който си готов за новия период на активност, т.е. за деня. Качественият сън е този сън, в който нямаме пробуждания, нямаме ставания до тоалетна, до хладилник. Някои хора, представи си, стават за да посетят хладилника. Нямаме будения, защото, да кажем, имаме малко дете или кучето нещо се случва с него. Качественият сън определено е съня, който периода на сън, който е необходим на различните хора. Защото всеки от нас има различна потребност от сън и колкото повече си осигурява това количество, толкова по-качествен може би е съня му. Има някои особености, но предлагам да поговорим за тях отделно. Да, добре. За етапите на съня, може ли малко повече да ни споделиш, като колко са те? И тук вече, подготвяйки се за нашия разговор, малко се запознах с тях и всъщност в един от етапите с сънищата. И за това също искам да поговорим, но първо ни разкажи всъщност за етапите и колко са те и за какво отговарят. Етапите на съня към момента се смятат, че са 4, до преди известно време бяха 5, но мисля, че не е необходимо да влизаме толкова в подробности, чисто от медицинска гледна точка, а по-скоро ми се иска да ги представя по друг начин. Вече споделих, че тялото и ума имат нужда от времето за сън. Тялото има нужда от време за сън, за да почине, докато ума има нужда от времето на сън, за да организира своите ресурси. От тази гледна точка можем да разделим етапите на съня на два големи етапа. Етап, който е насочен към възстановяване на тялото, физическото възстановяване на тялото, и етап, който е насочен, или фаза, която е насочена към работата, дейността на ума, дейността на мозъка. От тази гледна точка, когато се приготвим да спим вече, реално ние първото, което правим, ние се отпускаме.
И постепенно така мозъчната дейност затихва, мозъчните вълни се променят от бета вълни в будно състояние, преминават към алфа, след това преминават към другите видове, свързани с съня и сънуването. Но това, което се случва в началото, е, че ние влизаме в най-леката част на съня. Това е заспиването и първите, да кажем, 10 минути, в които нашия сън е много лек. Ако не се събудим, обикновено вечер не се събуждаме, ако не се събудим, влизаме във втората част на съня, който съня вече е малко по-дълбок. Все още е лек, но е малко по-дълбок. Този период може да се нарече и дрямка. Реално. Тоест първите около 30 минути от периода на съня са по-скоро лекия сън, свързан с отпускането и навлизането по-дълбоко в дебрите на съня. Събуждането е сравнително лесно. Ние не сме съвсем откъснати от околната среда. Ако не се събудим обаче, влизаме вече в дълбоките фази на съня. Така, от медицинска гледна точка, това са така наречените трета и четвърта фаза на съня реално. Доскоро бях трета и четвърта, сега са само трета, без значение, но това е дълбоката част на съня, в която вече тялото започва да произвежда хормона на растежа. Клетките започват да се възстановяват, да се появяват нови клетки и така нататък. И е много важно ние да прекараме достатъчно време в този етап. Достатъчно време означава различно нещо от гледна точка на това, за коя част на нощта става дума. Защото ако приемем, че си лягаме към 10-11, тази първа част на съня се случва малко между 11-12, между 11 и 1, да кажем. И този първи етап на съня е най-дълбокия, най-продължителния, прекаран в дълбокия сън. Това е може би около 50-60 минути. След това влизаме в така наречения парадоксален сън, втората голяма фаза на съня, която е свързана с дейността на мозъка. Или ако това, което обясних до тук, е свързано с тялото, наричаме го още non-REM сън или сън без бързо движение на очите. Втората голяма фаза, парадоксалния сън, е сън с бързо движение на очите, който посредством движенията на очите ние реално измерваме мозъчната дейност. Това, което различава реално първата голяма фаза от втората голяма фаза, е, че когато превключим в този режим на парадоксален сън, реално се включва един такъв механизъм на парализа. Наричаме го още и сън на парализа, която реално обездвижва тялото. Защото умът ни в този момент е в така състояние, което е много наподобяващо, много активно състояние, подобно на будното състояние. И ако го няма този механизъм на парализа, реално кое би ни спряло да изиграем това, което ни минава през ума, което може да бъде доста опасно. Реално. Така че фазите на съня, най-общо казано, са две. Non-REM и REM сън, те протичат в рамките на 90 минути. Между 90 и 120 минути, като по-често се твърди, че са в рамките на 90 минути. Този цикъл на съня, който се опитах да обясня до тук, съставен от Non-REM и REM сън, реално се повтаря няколко пъти през нощта. Вече в зависимост от това колко часа спим, да кажем, нормално е между 4 и 7 пъти за човека в активна възраст. Децата имат нужда от повече сън, бебетата имат нужда от още повече сън, при тях съня е малко по-различен, отколкото е при възрастните хора. Смята се, че при хората над 65 години те имат нужда от, да кажем, 7-8 часа сън, докато активният човек има нужда между 7 и 9 часа сън. Като пак това са доста общи граници. Но ми се иска нещо друго да добавя тук, което хората често не разбират. Те си мислят, че ако си набавят, да кажем, 90 минути сън,
Нали, имат един цял цикъл, това е достатъчно. Или ако си набавят, да кажем, 5 часа сън и са минали вече през фазата на така физическото възстановяване, те вече могат да се събудят и да започнат да правят това, което имат да правят. Но истината е, че в началото на нощта, да кажем 11-12, фокусът е обърнат към физическото тяло. Във втората част на нощта, т.е. непосредствено преди събуждане вече, фокуса е обърнат повече към ума. Т.е. този 90-минутен цикъл, реално той не е фиксиран като по части, ами тези части вътре се променят като продължителност. И от тази гледна точка, пропуснах и нещо важно да кажа, че парадоксалният сън е свързан всъщност с сънуването. И нашия най-дълъг период на сънуване реално е непосредствено преди събуждане. Като ако в началото на нощта ние сънуваме на всеки 90-минутен цикъл, но ако в началото на нощта тези съни ще са били 1, 2, 3 минути, към края вече непосредствено преди събуждане може да бъдат 20-30 минути. И там са вече сложни сънища, има история, нали, ние така преживяваме някакви неща. Тоест, всъщност, може да се каже, че сънищата, които сънуваме непосредствено преди събуждане, са тези, които всъщност помним. Най-често да. Не е задължително, но най-често това са сънищата, които помним, просто защото ние се събуждаме непосредствено след тях. Добре. Ще те върна малко за това, което каза, нали, за етапите. Може ли в такъв случай да се каже, че хората, които се будят през нощта, които по-лесно се будят през нощта, да кажем, са били в някои от първите етапи на съня, на тези 90 минути? И да, и не, защото това е много, много общо. От моите впечатления, от работата ми с клиенти, от това, което съм виждала в така курсовете, обученията, които водя, е, че хората се будят през нощта. Не е задължително да се будят в тези първоначални периоди. Те дори не се будят в първите 30 минути. Те се будят след 2 часа. След 3 часа. Те се будят в малките часове на нощта и не могат да заспят. Пак има изключения, но като цяло говоря за така общото ми наблюдение. Те се будят, защото през деня живеят под стрес, т.е. живота им има много изисквания към тях. Хайде, може би така да го обобщим. И не успявайки да управляват стреса добре, той се проявява като тревожност, той се проявява като негативни мисли, като негативни сънища, неприятни сънища и те се събуждат. Това е едното. Другото нещо е, че понякога хората идват и казват, аз се будя, нямам причина да се будя, защото живота ми е окей. Нямам кой знае какво натоварване, но причината за тяхното будене са стари случки, стари взаимоотношения, стари травми, които са изтласкани някъде назад и не им обърнато внимание. И разбира се, има и друга ситуация, в която хората се будят, защото не се чувстват добре. Тоест има физически проблем. Дали, тук не споменавам децата, естествено, външните това, ако причини. няма никакви други външни фактори, нали? Да. Това реално, когато ние лягаме вечер, ако сме активни през деня и лягаме вечер, за да спим, тялото естествено влиза в дълбоките фази на съня. И ако това не се случва, има причина за него. И тази причина може да е свързана с навиците на живот, с навиците на сън, може да е свързана с нещата, които приемаме или правим 2 часа преди лягане, в това число алкохол, кофеин, наркотиците дори не искам да ги споменавам. Нали? С активностите, които имаме, много често хората казват, че единственото им време за спорт или най-приятното им време за спорт е вечер след работа и ако този спорт е много натоварващ, много активен, това не влияе добре на съня в повечето случаи. Има изключения, разбира се, но в повечето случаи то отлага заспиването. Допълнително така променя цикъла на съня. Така че има доста неща, които е важно да се знаят на които е важно да се обърне внимание. И тук ми хрумва нещо друго. Ти ме попита одеве за качествения сън.
много лесен начин да си отговорим на това дали е качествен нашия сън е първо колко часа спим. И ако е по-малко от 7, значи съня ни не е качествен. В повечето случаи има хора, които имат нужда от по-малко от 6 часа, но те като цяло са изключения. Пък в моето наблюдение е, че буквално всеки трети идва и казва, аз мога да свикна да спя с 6 часа, което не е точно така. Едно е какво си казвам, а друго е какво има нужда моето тяло. Така че ако спите по-малко от 6 часа, ако си лягате много късно, ако ставате много късно, ако се будите, ако се чувствате изморени сутрин, съня ви не е много качествен. Може би да споделим за безплатния ресурс, който предлагам, който можем да предложим на слушателите, да направят оценка на своя сън, така че да видят откъде започват и какво има нужда да се подобри в живота им, за да се чувстват по-добре. Да, всъщност този ресурс, за който ти спомена, той ще бъде долу в описанието на видеоклипа, както и други ресурси от епизода. Както спомена тези неща преди малко, които ги избори, нали, може би така леко си правя идея, че може би аз нямам много качествен сън, защото сутрин съм ужас и ми е много трудно да се буда. Но ще си направя този тест и ще видим какво ще излезе. Може ли малко да поговорим всъщност и за безсънието? Защото ти спомена, нали, че хората, които се будат през нощта, нали, най-вероятно имат някакви проблеми, които са вътрешно в тях, но предполагам, че това, ако се случва, нали, веднъж-два пъти в седмицата, не е нещо, което толкова много би трябвало да ни притесни. Говорейки вече, нали, за безсънието, тук би ми било интересно да ни споделиш малко повече всъщност как да го разпознаем и как да не си мислим, че ако се будим веднъж през седмицата, нали, край ние вече, нали, страдаме от нещо. Много е важно да се има предвид, че всеки човек е уникален. Неговите потребности може би са уникални. Но все пак ние влизаме в някакви граници. На всеки от нас се случва да не спи от време на време и това е съвсем нормално. Обаче, ако 5 дни от седмицата спиш по-малко от часовете, които имаш нужда, които са, да кажем, 7. Като 7 е по-скоро минимума. Но да кажем 8 часа. Ако 5 дни от седмицата спиш по-малко от 8 часа, това означава, че не си доспиваш. Ако имаш желание и време да спиш повече, но не се получава, и това е ден след ден, може би имаш проблеми с безсънието. Нещо, което е важно да споделим, когато говорим за проблеми с съня, обикновено се смята, че тези проблеми с съня не винаги са първопричината, а по-скоро са последствие от нещо, което се случва в живота ти. Може да е физиологично състояние, може да е някакво заболяване, може да е някои от нарушенията на съня. Те самите са над 100 вида. За щастие най-често срещаното е безсънието, което ние можем да променим. Да. Всичко останало изисква медицинска. Повечето от останалите изискват някаква медицинска намеса. Когато говорим за безсъние, е важно да си отговорим на няколко въпроса от типа на от колко време не спя достатъчно. И ако това е свързано ли е с нещо конкретно, примерно загуба на работа, загуба на близък, сериозна житейска криза, заболяване. И ако отговора ни, а той често е, за съжаление, не спи от 2 години, не спи от половин година, не спи от 10 години, тогава говорим за сериозни проблеми с безсънието, които е важно да се адресират. Тоест за безсъние говорим, ако проблемите с съня са по-дълги от 3 месеца. Между 6 и 12 седмици, т.е. месец и половина до 3 месеца са така добър индикатор за това страдаме ли от безсъние или не. Друго важно нещо, когато говорим за безсънието е безсънието има различни видове. Има хора, които заспиват лесно, но се будят посред нощ. Това, което одеве споменахме. И не могат да заспят. Или могат да заспят, но едва след няколко часа. Има хора, които много трудно заспиват. И заспиват едва в 3, в 4, в 5, а трябва да стават в 7. Тоест, едно, че причините за безсънието са различни. Второ, че видовете безсъние също са различни. Но може би да кажа и нещо хубаво
нещо позитивно. По мое наблюдение, голяма част от тези причини могат да бъдат идентифицирани, могат да бъдат коригирани и те могат да, и това може да бъде постигнато със сравнително малко усилия. Тоест, всеки с малко помощ би могъл да го постигне. Аз вярвам, че всеки би могъл да подобри съня си. Може би да не всеки може да постигне най-доброто качество на съня, което се иска по учебник, но всеки може да постигне по-добро качество на съня и това обикновено започва с навиците на сън. Това, което ние правим през деня. Да, точно всъщност това ще да те попитам, ако след тези 3-4 месеца, нали, осъзнаем, че ние явно имаме някакъв проблем с съня, кои са първите стъпки, какво първо трябва да направим, за да може да го подобрим сами? Можем ли въобще сами да подобрим безсънието? Можем, но трябва да знаем какво подобряваме. Повечето хора, безсънието не е основният проблем за тях. В смисъл, те не се събуждат една сутрин и казват, аз страдам от безсъние. Дай да видя какво мога да направя. Това е последното нещо реално, на което те обръщат внимание. И от тази гледна точка, ако не знаеш, макар че то е, може би, едно от първите неща, на което трябва да обърна внимание, но ако не знаеш, че това е най-важното или първостепенното, те започват обикновено, това са моите впечатления, търсят начин да подобрят храненето, търсят начин да подобрят физическата активност, търсят начин да облегчат състоянието с алкохол, храна, т.е. обратното на всичко това. Оправдават се с стреса, оправдават се с работата, оправдават се с взаимоотношенията, оправдават се с това, че са много заети, оправдават се с това, че нямат воля. Реално имаме много какво да направим, но съм забелязала, че когато говорим за самодисциплина, е по-лесно, ако се обърнем и потърсим външна помощ. И от тази гледна точка, кои са стъпките, които бих препоръчала, задължително човек да си даде ясна сметка, да направи оценка какво е качеството на неговия сън, но какви са и неговите ежедневни навици. В колко става, в колко ляга, какво прави, яде ли, не яде ли, спортува ли, не спортува ли. Тоест, ние трябва да имаме един период на наблюдение, обикновено 2 седмици са минимума, който искаме, за да видим какво се случва. И това е първата стъпка. Оттам нататък, втората стъпка е да си дадем сметка, като те не е задължително да свърши едната, за да започне другата, но да си дадем сметка от това, от колко часа сън ние се нуждаем. И дали си ги осигуряваме. И ако не си ги осигуряваме, защо не си ги осигуряваме? И тук стигаме до митовете за съня. Да. Какво е, а какво си казваме, че е. Което са различни неща. След малко всъщност ще преминем към темата с митовете, за която аз най-много се вълнувам, но преди това искам още малко да задържим на тази вълна и всъщност да те попитам, кои са основните правила, просто да ни ги отбележиш за добър сън. Дисциплина. Можем да обобщим всички правила с тази дума, която много хора не харесват, нормално. Но има няколко основни правила за добър сън и те са прости. Това, че са прости, не означава, че винаги ги прилагаме, но като цяло, за мен най-важното нещо е човек да знае от колко часа има нужда ежедневно и да се стреми да си ги осигурява. Повечето хора, които идват при мен, казват, аз не мога да ставам рано. Ама не мога да ставам рано, защото и не мога да си лягам рано. Тоест, ние приемаме, че не можем да правим едно или друго нещо и оттам нататък нещата не вървят. Така че първото правило за мен винаги е не лягай рано, а ставай по-рано и ще видиш как започваш да лягаш по-рано. Тоест нещата така. Това е правилният подход. Тоест ставане сравнително рано, лягане съобразено с това ставане. И другото важно нещо е, че това трябва да бъде консистентно всеки ден, включително и през уикенда. Сега, ако през седмица ставаш в 6, може би събота и неделя да поспиш до 7. Но не е добра идея, ако през седмицата и имаш избор. Защото ако работят на смени, хората не винаги имат избор. Нали? Това е друг случай. Но ако имаш избор, поддържай този редовен навик на ставане, защото тялото ти свиква и то много по-лесно става и много по-лесно ляга. И свиква, че нощта е време за сън.
Другото важно нещо, което ми се иска да наблегна на него е да се ограничи употребата на кофеин, на стимуланти след обяд. Докато сме 20-30 годишни, тялото ни може да търпи много неща. С напредването на възрастта, като зрялата възраст от 30, след нея говоря, а с напредването на възрастта на нас започва кафето да ни влияе все повече. Да не говорим, че на някои хора влияе много повече, отколкото на други. Нещо, с което аз съм изключително несъгласна, е употребата на енергийни напитки. Много ми е мъчно, когато виждам ученици, съвсем млади хора, които използват енергийни напитки, което е много лошо за целия организъм. Какво остава в организма за възрастния човек, какво остава за детската възраст. Така че употребата на енергийни напитки, употребата на кофеин трябва да се ограничи, като моля да знаеш и ти слушателите, аз много обичам кафе. Тоест аз не съм пуритан. Много обичам кафе, но знам, че то вреди на съня и е добре да го спазваме. Другото нещо, което е много важно, ние някакси смятаме, че алкохола преди лягане ни отпуска и ни кара да спим по-добре, това всъщност не е точно така. Така че другото нещо, което е важно да ограничим, пак една чаша вино е различно от една бутилка или от 3 малки уискита. Алкохола по-скоро влияе върху парадоксалния сън, т.е. той съкращава цялостния етап на съня и ни кара да се будим изморени. Другото важно нещо, което е добре да споделим, е да намерим начин да разтоварваме стреса от деня и напрежението и тревожността и тревогите изобщо, защото ако си легнем психически обременени, най-вероятно дори да не се събудим, съня ни няма да е качествен, защото мозъка продължава да работи. Сега, мозъка в нито един момент не спира. Това е много важно да го подчертаем дебело, но ако той продължава да работи в режим непрекъснато на търсене на решение, това не е окей за цялостното качество на съня. Другото важно нещо, което така идва на първо четене и може би с него трябваше да започне, е, че много е важно там, където спим, да е тъмно. Тоест светлината ние подценяваме, особено ние живеещите в големите градове, ако живеем и в по-централните части, където е много осветено, не си даваме сметка, че светлината е враг номер 1 на съня. Защото хормона, който се свързва най-често с съня, мелатонина, започва да се отделя вечер, когато е тъмно. Ако около нас никога не е тъмно, този хормон няма да достигне стойностите, които би трябвало да достигне, за да ни осигури качествен сън. Ясно е, че трябва, когато легнем, да е тъмно, но нужно ли е няколко часа преди това ние да стоим на тъмно? Не бих казала да стоим на тъмно, но бих искала да наблегна на факта, че ако вечер у дома ти е светло, колкото е през деня, реално за тялото ти няма разлика дали е вечер или е през деня. Има различни изследвания, дори не е нужно да правим кой знае какво изследване, за да го наблюдаваме това нещо, но колкото по-синхронизирано е нашето тяло с циклите на природата около нас. Примерно, колкото по-близо до изгрева ставаме и по-близо до залеза лягаме, толкова по-качествен е нашия сън. Сега, в различните географски ширини това има различен вид. Аз смятам, че ние в България сме щастливи да имаме така, да сме на географската ширина, на която сме, защото ние имаме ясно изразени сезони и от тази гледна точка има ясно изразен ден и нощ. И може би си забелязала, че през зимата имаме нужда от повече сън, през лятото имаме нужда от по-малко сън. Просто денят е по-дълъг и ние, съобразявайки се с този цикъл на денонощието, реално се чувстваме по-добре. И през лятото се наспиваме по-бързо, пък през зимата имаме нужда да поспим повече. Така че вечер не е задължително да е тъмно, но е хубаво светлината да е по-приглушена, колкото повече се приближаваме към времето за сън, толкова по-добре е светлината да е по-приглушена. Добре, а тук аз знам, може би, как ще ви отговориш, нали, но е нещо, с което според мен много хора се борят, но заспиването на телевизор. Това как ни влияе и как може да се откажем
от това нещо, защото считам, че това е нещо, което много хора го правят, пък всъщност е много, много негативно за нас. Това е свързано с едно от другите неща, които пропуснах да спомена, така че тук е тяхното място. Когато сме ангажирани в електронни устройства, игри, визирам компютърни игри, не board games, пък и board games. Но когато сме ангажирани с електронни устройства, когато гледаме телевизия, когато гледаме филми, които са много емоционални, ние сме различно чувствителни, но все пак това влияе на всички ни, по-трудно се отпускаме и изпадаме в добър сън. Едно от нещата, които съветвам всички да направят, е да махнат телевизора от спалнята си и да махнат телефона от спалнята си, таблета и компютъра. Ако нямаш друга възможност, окей, разбираемо е. Но от нас самите зависи да кажем примерно 60-90 минути преди лягане окей. И пак това е свързано с самонаблюдението. Ако гледаш един филм и си лягаш и заспиваш след него, е окей. Обаче ако усетиш, че този филм продължаваш да го въртиш в ума си, след като си легнеш, това е индикация, че нещата не са съвсем добре. И може би е редно да отделиш малко време за психоемоционално така разтоварване след този филм или тази активност. Много хора казват, аз не мога да заспя без телевизор. Истината е, че могат да заспят без телевизор и буквално в рамките на няколко седмици могат да го променят това. Аз винаги препоръчвам техниките за емоционална свобода, ТЕС, но може да бъде направено и с други медитативни практики или просто ние използваме телевизора като извинение да не обърнем внимание на това, което е по-важно в момента. И това е свързано с няколко въпроса, които ние трябва да си зададем. Нали, какво искам, какво е ценно за мен, защо гледам телевизия, когато знам, че не е добре за мен, какво се опитвам да притъпя по този начин, от какво имам нужда, как мога да си осигуря това, от което имам нужда. Нали, така че това са въпроси, които могат да се зададат и най-хубавото е, че могат да намерят своя отговор. Последен въпрос, надявам се, от тази тема, защото имаме още много, което да разгледаме. Всъщност, ти препоръчваш ли приемането на някакви хранителни добавки, които да спомагат нашето заспиване? И ако да, какви са, кои са те? Аз вярвам, че всеки човек първо трябва да се погрижи добре за тялото си посредством движение, сън и храна. Това е минимум. Ситуацията обаче в нашия живот, в нашето ежедневие е, че както се разбра, ние не спим достатъчно. Нали? Ние живеем в среда, която е умерено токсична. В големия град това не е тайна за никого, че въздуха не е особено добър, изгорелите газове са проблем, достъпа до качествена храна е проблем. И всичко останало свързано. Шума като замърсител е проблем, който също влияе. От тази гледна точка има периоди, в които е добре да приемаме хранителни добавки. Аз обаче не вярвам, че има едно нещо, което е добро за всеки и определено не вярвам, че всеки трябва да взема всичко, което чуе. За мен хранителните добавки се вземат по специфична препоръка, според нуждите на човека. И от тази гледна точка, да, препоръчвам хранителни добавки, да, пиях. Аз самата вземам различни хранителни добавки, но винаги гледам те да са съобразени с конкретната нужда. В този аспект витамин С е задължително за всеки живееш в малки и в големия град. Качествените мултивитамини са задължителни за всеки. Това, което аз препоръчвам хората да вземат, са витамини, които са съобразени с тяхната ситуация в живота в момента. Тоест, ако са кърмещи майки, витамините са едни. Ако са тинейджери, витамините са други. Ако са активни хора, витамините са трети. Аз лично вземам витамини за кръвната група. Аз съм кръвна група А и този тип витамини дават най-доброто за моята кръвна група. Другото, което е много важно да се взема, ако човек има така проблеми с стреса, с тревожността, с напрежението, може да вземе неща свързани с облегчаването на напрежението. Нещо, което много харесвам като хранителна добавка е родиолина.
То е направено на основата на едно растение, което има почти магически свойства, Родиола розея или златен корен, още го наричаме. И то от една страна помага за успокояване на нервната... Тоест, от една страна енергизира, от друга страна помага за успокояването на ума. Тоест, има различни неща, които могат да се вземат. И разбира се, не мога да не спомена мелатонина, с уговорката, че аз съм по-скоро против всеки да взема мелатонин, защото е видял реклама или е чул една жена. Защото първо нашето тяло произвежда мелатонин. Количествата, от които ние се нуждаем, са по-малко реално от това, което вземаме. И тук е много важно да обърнем внимание на това какви хранителни добавки вземаме. Дали са естествени, дали са синтетични, какъв мелатонин вземаме, дали е естествен, дали е синтетичен, каква е чистотата на таблетката, която вземаме. И тук нататък вече, имайки този информиран избор, в най-добрия случай да се консултираме с специалист, можем да сме спокойни, че правим най-доброто за себе си, защото съм имала случаи, в които хора идват и казват, аз вземам и започват да изброяват една шепа неща, които те не знаят защо ги вземат, но са чели някъде, че са полезни. Може ли тогава да кажем, че ти по-скоро препоръчваш да наблягаме и ако решим да приемем хранителни добавки, да видим какви са те през нашия ден, какви взимаме през деня, а не толкова много вечер да вземем просто едно магическо хапче и да се надяваме, че ще заспим? Определено. Защото ако опрат нещата до вечер да взема магическото хапче, да, пропуснах да кажа, можем да вземем магнезии, но пак магнезия сам по себе си нищо не върши. Магнезия трябва да е с цинк, трябва да е с витамин С, сам по себе си той не е достатъчен. Но ако разчитаме само на магическото хапче вечер, най-вероятно нещата са изпуснати от контрол и трябва да обърнем внимание по-скоро, да погледнем по-холистично. Какво се случва, че не можем да заспим? И как можем да адаптираме ритъма си на живот към това, което е по-добре от гледна точка на добрия сън? Преминаваме към темата за митовете, която всъщност е много, аз съм много развълнувана за нея. Тези митове всъщност, които съм събрала, част от тях са от книгата ти, част от тях са някои, които аз съм чувала и считам, че ще бъдат интересни. Всъщност това е, може би, най-лесният начин нашата аудитория да може да се види в тях, да може да разбере малко повече всъщност за съня. И всъщност първия мит, който лично аз също го прилагаме, само да дойде уикенда и ще се наспя, нали? В смисъл, от този тип хора, които сутрин стават за работа рано, за някои хора е рано, за някои хора не е рано, но чакаме уикенда с нетърпение, просто за да може да се наспим. Това е от една страна е мит, от друга страна за доста хора е живата действителност. Моята основна препоръка би била и винаги е винаги да се опитваме да си даваме максималното количество сън, от което имаме нужда през седмицата. Ако работим на смени. Ако през седмицата графика ни е такъв, че ние просто не можем да се наспим достатъчно, да, можем да наваксаме с 1-2 часа събота и неделя. Но това, което е много често свързано с този мит, е, че хората му отпускаме края, да кажем в петък и в събота, защото в неделя ще се наспим. И ние се наспиме в събота след обед, в събота срещу неделя, в неделя след обед и неделя 6 след обед, вечерта сме кукуряци. А тепърва трябва да лягаме и да се будим за седмицата. Тоест, от една страна е добре да поспиваме повече, ако имаме възможност, ако имаме и нужда от това. Защото човек, който се нуждае от 7-8 часа сън, може сравнително лесно да си ги осигури през седмицата и не е нужно да наваксва събота и неделя. Така че от една страна е добре да осигуряваме съня през седмицата, от друга страна вече ако имаме крайна необходимост да поспиваме, но дори е по-добре да е в събота, а не в неделя. За да можем в неделя да сме умерено изморени вечерта и да стартираме седмицата отпочинали и адекватни. А от сън спомен няма, което предполагам, че това съм го чувала много в тинейджърските ми години, нали? Mm-hmm. Хайде, сега излизаме, нали? От сън спомен няма. Аз вярвам, че всеки го е
произнасял поне веднъж в живота си, сигурно го е чувал, най-вероятно го е използвал. Когато сме тинейджери, когато фокусът ни е насочен навън към другите хора, ние много лесно игнорираме това, което е важно, което е необходимо за нашето тяло. Плюс това, като тинейджери, младият организъм е способен да направи чудеса. Той се възстановява много лесно след безсънна нощ, той издържа много повече на безсънни нощи. Изобщо хубаво е да си млад. Като мина 25, защото горе-долу тогава започват вече да настъпват различни промени. Безсънните нощи започват да ни тежат все повече. И ние започваме да се съобразяваме все повече с това, което тялото ни казва. От сън спомен няма. Истината, че ако не си осигуряваме достатъчно сън, няма да имаме никакви спомени, защото, както вече ти споделих, ние интегрираме информацията от деня в дълготрайната памет, в дълготрайната памет по време на процеса на сън. Сега, това е нещо, което ми беше много интересно и тук имам допълнителни въпроси, но всъщност единия мит е всеки човек има нужда от 8 часа сън. Ние вече говорихме по тази тема, всъщност казахме, че за всеки е различно, но минимума, за който повечето хора се стремим е 7 часа. Има ли разлика в часовете сън, от които един мъж и една жена имат нужда? Има различни изследвания, които говорят за половите различия от гледна точка на съня. Те показват различни резултати и от тази гледна точка, моите впечатления, честно казано, от работата ми с непосредствената ми работа с хора, е, че тези различия не са толкова големи. Тоест, ако се задълбочим много внимателно, ако това е една тема, която ние така сме особено любопитни към нея, може би ще намерим нещо. Но чисто от злободневна гледна точка, мисля, че това е по-скоро така... Не е нещо, на което да обърнем толкова внимание, а е по-важно да се фокусираме върху това, че 7 часа са абсолютния минимум, защото повечето хора имат нужда от 7,5-8,5 часа. Така че 7 часа, ако се будиш сутрин и се чувстваш изморен и през деня си изморен и усещаш, че нямаш енергия, най-вероятно имаш нужда от повече сън. Ако заспиваш сравнително бързо след обед или вечер, ако заспиваш за 5 минути, най-вероятно имаш нужда от повече сън. Така че това е важно да се адресира. Най-малкото човек да го знае, за да може да си разреши да спи повече. По-добре да натиснеш бутона за отлагане на алармата, за да поспиш още малко. Тук, признавам си, всяка сутрин е това при мен. Наистина, всяка една сутрин имам по няколко аларми, за да мога да стана. И аз също така си казвам, аз още малко, нали? Само още малко, имам още една аларма. Така че тук би ми било интересно да ни споделиш. Отлагането на ставането, честно казано, е свързано с няколко различни неща. То може да е свързано с това колко часа си лягаме. Тоест, ако си лягаме късно, е нормално сутрин да натискаме алармата отново и отново. Това е едното. Другото обаче е свързано и с нашите естествени предпочитания за сън или хронотипите на съня. Ако сме по-скоро сутрешен тип, какъвто съм аз, по-лесно ставаме сутрин сме енергични. Ако сме по-скоро вечерен тип, какъвто подозирам, че може би си ти, това натискане на алармата сутрин няколко пъти е доста характерно, просто защото този тип хора имат нужда да станат малко по-късно и да легнат малко по-късно. Но пак наблюденията ми сочат, че те използват това нещо като извинение. Тоест, извинението, аз съм късна птица и затова си лягам в 2 часа, е често и неправилно използвано. Така че моят съвет би бил настрой 2 аларми, дай си време, в което да ставаш, но се замисли кога лягаш и какво можеш да направиш там, за да ставаш часовника, когато звънне. И нещото, което ми прави впечатление, преди години имах един телефон, който звънеше, един момент спираш. Сегашният ми телефон, той не е нов, просто. Телефонът, който го замени, звъни, докато не го изключа. И при положение, че той не е в стаята ти, а го чуваш, т.е. ти трябва да станеш, за да натиснеш алармата. Така че, ако имаш трудности с алармата, изкарай алармата по-далече от теб.
нали, да трябва да станеш от леглото. Това е един вариант, защото при мен просто е до нощното ми шкафче. Аз само мога да се присегна и да го натисна, но ще помисля да изкарам телефона, за да мога да се изкарам себе си от леглото сутрин по-лесно. Купи си будилник и си го служи някъде по-далеч. Да. Хидролизираният колаген на Real Food е чист телешки колаген тип 1 и 3. Не съдържа глутен, лактоза и захар. Разтворим в топли и студени храни и напитки. Затвори очи и започвай да вариш овце и ще ти се доспи. Това е нещо, което в градината, още като бях доста по-малка, в детската ми градина много често го повтарях. А работеше ли? Не. Това е моят проблем с точно това нещо. Никога не съм го разбирала това. Разбирам какво ми казват. При мен никога не е работил. Но това не означава, че не работи за други хора. Идеята за тази практика е да някакси да се откъснеш от мислите, от средата и да влезеш в един така по-ритмичен, по-медитативен режим. Но за мен има много други практики, които са много по-добри. Така че ако броиш и стигнеш до 101 и не си открил нищо, просто смени начина, с който да заспиваш. Тук отново техниките за емоционална свобода, различни медитативни практики, всичко, което ни помага да се отпуснем, е подходящо в така като начало на добрия сън. Нужно ли е да насилваме едно дете, ако то не иска да спи на обяд? Разбира се, в детските градини е друго, и там имат рутина, нали, която трябва да се спазва, всички деца лягат и така. Нали. Говорейки вече за домашна среда, където ние може да контролираме този процес. Когато говорим за детския сън, има много неща, които трябва да вземем предвид. Децата до бебенцата имат нужда от 23 часа сън. Те си го набавят, реално. Обаче децата на 3, 4, 5, 6 години, те имат нужда от, може би, 12, 16 часа. Нали? С нарастването на възрастта тази нужда намалява. Реално, но можем спокойно да кажем, че едно дете се нуждае от път и половина повече сън от възрастния човек. И реално аз не познавам, никога не съм виждала през живота си човек, който да си спомня, че като дете е обичал да спи след обед. Абсолютно. Това никога не съм го срещала. Може би има такива хора, не знам. Но ако питаме децата, искат ли да легнат след обед, те най-вероятно ще кажат, че не искат и се съпротивляват. Аз много мразех да спя след обед. Много обичах да спя, ама това беше голяма драма. Така че по-скоро отговорът ми би бил изключително важно е децата да имат рутина. Изключително важно. И колкото повече усилия положат родителите да създадат тази рутина в първите 2-3 години от живота на детето, толкова по-добре ще регулират неговия цикъл на сън, защото хората си мислят, че децата се раждат и навика за сън е придобит, т.е. навика за сън е формиран, качеството на съня е гарантирано, нищо подобно. Първите 2 години от живота, една от ролите на родителя е да приучи детето към добри навици на сън и това е свързано с рутината. И от тази гледна точка важно е за децата да спят след обед. Много е важно, ако те не искат да спят след обед, какво се случва непосредствено преди това заспиване. Доколко късно вечер стоят, нали, защото и при децата има нещо, че когато те са превъзбудени, те може да имат отчаиваща нужда от сън, но превъзбудата не могат да заспят, както и при възрастните хора, но при децата тези процеси са много обострени. Така че за мен задължението на всеки родител е да знае, че неговото дете има нужда от много повече сън, отколкото той самия, и да прави всичко възможно децата да си лягат рано, защото съм чувала безумни неща от типа на аз имам дете на година и половина или на 3 години, или не си спомням, и ние имаме вечерна рутина и то си ляга в 11 часа. Това е недопустимо. Недопустимо е. Нали, по всякакъв критерий. Така че за родителите е много важно децата да имат режим, да лягат рано, да спят след обед. Вече според зависи от конкретната ситуация, но като цяло това са основните насоки.
Така, сега стигаме до следващата тема, която всъщност е насочена към твоята книга и дневник, които аз съм донесла и както споменах всъщност, аз започнах да използвам дневника и доста въпроси се породиха оттам, които всъщност сега искам да коментираме. Но първо да започнем с това, ти защо реши да напишеш тази книга? Тя е първата ти, нека да споменем. И защо реши да я напишеш? Тази книга беше един много дълъг процес, който не можех да не я напиша. Просто започнах я преди доста време, отнеми 7 години, за да я видиш във форма. Тя излезе миналата година. Реално това е един 7 годишен процес. Нали, на приливи и отливи беше, но аз не се отказах от него, защото не можех да не я напиша. Темата за съня е изключително важна. Не защото нямаме за какво да си говорим, не защото нямаме друга работа в живота си. Темата за съня е основата на живота ни. И ако можем, ако си осигурим по-добър сън, всичко останало в живота ни ще ни е по-лесно. Включително и отношението ни към останалите, и връзката ни, отношението ни с децата. И щастието като цяло. Така че за това я написах, защото исках да споделя работещи практики, исках да споделя част от това, което знам. Вече ти споменах, че аз вярвам, че всеки човек може да подобри съня си. Написах тази книга като едно ръководство за това как да го направи. Тя е базирана на моята работа с клиенти, на обученията, които водя, изобщо на всичко, което съм видяла през опита си като ефективно и ефикасно и най-вече приложимо. Тук и сега. Не след 10 години, не когато придобиеш някакви невероятни умения, тук и сега. Четеш, прилагаш. Резултат. Четеш, прилагаш резултат. Тоест, можем да кажем, че всъщност книгата е подходяща за всеки. Да. Стига да има желание да я прочете. Да, и да има желание нещо да промени. Или то дори да не промени, да се запознае. Нали, самата книга дава информация, която не всеки знае. Да. И просто е събрала на едно място цялата информация, която ти е нужна за съня. Дори да не усещаш, че имаш нужда нещо да промениш, може да се запознаеш. Можем да я разделим условно на 3 части книгата, въпреки че реално те са 2 части, но в моето съзнание те са 3. Първата част е за тези, които искат да знаят как и защо. По-скоро защо. Какво е съня, какво се случва, защо се случва, какви са процесите и така нататък. И тази част, ако не те интересува като читател защо, можеш спокойно да я прескочиш. Следващата част е свързана с какво влияе върху съня. Храненето, движението, стреса, убежденията, митовете. Тук ще намериш отговори на въпроси как всеки един от тези фактори влияе върху съня и тук ще намериш конкретни неща, с които да промениш тези фактори, така че да го направиш приложимо за теб в твоя живот, в твоята ситуация, каквато и да е тя. И вече третата част на книгата, така основно практическата част, е свързана с техниките за емоционална свобода, защото за мен това е най-доброто нещо, което можем да направим, за да подобрим съня си и живота си като цяло, но специално за съня. Можем да намерим много лесно облегчение, можем да заспим много по-бързо, да спим много по-добре и да се будим много по-енергични и адекватни, ако използваме техниките за емоционална свобода. И точно за това им отделих цяла глава с конкретни практики, с неща, които човек дори да не е прочел предходните глави, прилагайки това, което ще намери в тази глава, може да подобри съня си. Като умишлено съм се постарала тази книга да е достъпна за всички. Тоест, фактите, всичко, което съм включила в нея е проверено, базира се на научни доказателства, базира се на проверени неща, на много литература, но в същото време целта ми беше то да е четимо, да е разбираемо и най-вече да е приложимо. Тук и сега. Да, аз мога да потвърда. Радвам се да го чуя. И наистина е много интересна и както ти каза, се разделя на части, което я прави абсолютно за всеки. Нали? Аз мога да твърда, че тази книга е за всеки. И към нея всъщност ми е по-интересен дневника, на който сега искам да обърнем малко повече внимание. И всъщност попълвайки дневника, аз лично имах затруднения в някои части, за които сега всъщност искам да те попитам. И едното е, в него се открива, има възможност за записване на седмични цели. Така.
защо си поставяме седмични цели. Нали, аз съм свикнала да си поставям, и повечето хора, предполагам, си поставяме дългосрочни цели. Нали, началото на годината всеки записва, тази година ще направя това, ще сваля 15 кг, нали, и всякакви други неща, от които той има нужда и иска. Но тук ставаме свидетели на седмични цели. Защо? Като, да кажем, 23-та година си записала, човек си е записал, че иска да отслабне с 15 кг. Какво се случва обикновено на следващата година? Но отново се записва в следващата година. Така да е, постигнал ли ги? Най-вероятно не. Най-вероятно не. Точно за това са седмичните цели. Защото когато поставяме, много е хубаво да поставяме цели в началото на годината. Много обичам. Събуждам се, нали, на 1 и на 2 януари и започвам да поставям цели. И ако тези цели са на лист, на тетрадка, на тефтерче, на каквото и да са някъде и не ги погледнем никога повече или ги погледнем 1-2 пъти до края на януари и след това ги забравим, би било истинско чудо, ако сбъднем една от тях. Да. Така че ежеседмичният фокус върху целите е много, много важен. Но искам да те върна на един въпрос, който ти не зададе, а е изключително важен. Защо е необходим дневника на съня? Защото и то е свързано с всичко, което и за това го създадох този дневник на съня. Когато говорим за безсънието, когато говорим за проблемите с съня, когато говорим за качеството на съня, единственият начин да оценим това, освен с въпросниците, е да следим нашите ежедневни навици посредством дневник на съня. Това е първия в България изобщо дневник. Най-вероятно е първи от този тип изобщо, който е толкова специфичен и включва неща по-различни от колко ставаш, колко лягаш, колко часа си спал, което е класическия дневник на съня. Въпросът тук е защо е необходим този дневник и отговорът е защото без да следиш ежедневните си навици, ти не само не можеш да постигнеш целите, които си поставил, но не можеш да промениш това, което искаш, в частност да подобриш съня си, благосъстоянието си, ако щеш и финансовото си състояние, професионалния си успех, без да го следиш и да правиш оценка на това, което вече си постигнал. Така че това, дневника на съня е неразделна част от книгата и той беше без него книгата е едно добро четиво. С него книгата това е инструментът за приложение на всичко, което е написано в книгата. И тук отново опираме до желанието и самодисциплината на всеки, който стигне до дневника или до книгата и желанието му да ги приложи и да види резултати. Изкарала съм много такъв тип въпроси, които, нали, всъщност аз съм усетила, попълвайки дневника, като нещо, което ми е интересно и всъщност тук идва частта, в която ние да записваме проблемите. Mm-hmm. И всъщност тук по-интересното ми е как, записвайки ги, те ще помогнат на нашия сън и дали са толкова пряко свързани. Много свързани са. Пак, ежедневието ни влияе върху качеството на съня. Някои от нас са по-тревожни, отколкото други и те не спират да мислят за нещата, които могат да се объркат или нещата, които не вървят. Един от начините да намалим това напрежение е или задачите, които предстоят. Един от начините да намалим това напрежение е да изкараме всички тези задачи и проблеми извън нас, да ги запишем, така че да не ги забравим, защото ние се притесняваме утре да не забравя това, да не забравя това, какво ще се случи, така. Да изкарвайки ги навън от нас, това разтоварва ума и ни позволява да се отпуснем вече, защото ние не сме ги игнорирали. Те са записани и утре ще ги разрешаваме. Това е едното. Другото нещо е, че изкарвайки ги, по този начин ние си даваме сметка, че не всички са толкова значими, колкото си ги представяме. Така че това са две от основните причини, поради които искам хората да записват и проблемите. Не е задължително, но помага. Ти каза всъщност, че дневникът е изключително подходящ и бих казала даже необходимост, нали, за човек, който иска да промени навиците си за съня. Не само за съня. Да, но това е само някакъв период, само в някакъв период, или примерно да кажем първите 3 месеца имаме нужда от този дневник, или той трябва да стане просто една част от нашия живот. Винаги да имаме, било то под този вид
било то някакъв друг тип дневник, който ние да записваме тези неща преди сън. Попълването на дневник на съня е задължително за моите клиенти, които търсят помощ за подобряване на качеството на своя сън. Само че ние сме живи хора и се отекчаваме. Много хора не обичат да попълват дневник, аз самата не обичах да попълвам дневник. Така че няма нещо, което е за винаги. Но когато изпитваме затруднения със съня, когато живота ни не върви добре, когато имаме трудности от различно естество, когато се чувстваме емоционално уязвими и така нататък, попълването на дневник винаги е добра идея. Дневници има най-различни. Като цяло има много доказателства, че воденето на дневник, писането, допринася много за облегчаване на емоционалното състояние, допринася много за менталното здраве, за психическата устойчивост, но пълването на дневник е задължително в трудни моменти. И пак добре е да се прави за някакъв период от време. Когато става дума за промяна на навиците на сън и живот, минимум е 3 месеца. Колкото повече, толкова повече. Някои хора го превръщат в нещо по-различно, други хора спират да го попълват след няколко месеца. Но това, което виждам отново в практиката си, че ако човек отдаде 3-6 месеца, 3-4-6 месеца от себе си, за да попълва дневник, нещата се променят, мисленето му се променя, навиците му се променят. И разлиствайки страниците назад, той може да проследи много ясно какво си е мислил в началото, какви са били мислите, които са го безпокояли, какви са били трудностите и докъде е стигнал. Така че ако искаме проследимост, попълването на дневник е задължително. А мястото на храната, какво е в дневника? Защото тук имаме място за попълване на какво сме вечеряли, кога сме вечеряли, каква е необходимостта да знаем тези неща за храната. Отново, за тези, които искат да разберат защо, как, книгата там е по доста място съм отделила точно на връзката между храната и съня. В дневника по-скоро служи като маркиране, защото по-скоро маркиране на храненето с това, което сме консумирали, защото то има отношение към съня. Ако преяждаш системно вечер, непосредствено преди да си легнеш и след това се оплакваш от невъзможност да заспиш или от тежък сън или от храносмилателни проблеми, тя връзката е много видима. Така че това е още един начин ние самите да видим какво се случва, за разлика от аз си мисля, че правя това, което е добро, пък то виж какво се оказва. Да. Това, което си мисля, е различно от това, което правя. Да. А 2 часа преди да заспим, защо са точно 2 часа преди да заспим? Час и половина, 2, пак няма едно време, което е оптимално за всеки, но 2 часа е един безопасен период, защото, да кажем, в началото на тези 2 часа аз започвам да се настройвам, че сега трябва да махна телефона, да махна таблета, да почна да се отпуска, може би да си взема душ, може би да си взема вана, може би да си поиграя с кучето или там да видя децата или каквото там правя вечер. И тези 2 часа дават възможност ние постепенно да се отпуснем. Защото хората смятаме, че работил съм на пълни обороти до 10 часа и това много често се случва с хората, активните, заети, работещи хора в нашето време, които ние като цяло работим с ума си, ние не работим с тялото си. И някакси приемаме за нормално да седим на компютъра на бюрото до 10 часа вечерта, да хапнем нещо набързо и изненадващо в 10:30 да заспим. Все едно е дискретно състояние, 0 или 1. Ама тялото не работи така. Така че 2 часа период са по-скоро буфер, в който ние да минем от активния към пасивния период от денонощието. Преминаваме към темата с блиц въпросите, която всъщност е част от всеки един наш епизод. И всъщност тук ще искаме за кратки, колкото е възможно, отговори. Добре. Като първият ни въпрос е всъщност колко градуса трябва да е в една стая, за да спим по-добре. Няма една температура, която работи за всеки. Аз винаги съветвам хората. Казва, че е по-добре да е по-хладно, отколкото в
нормално, да кажем във всекидневната, но истината е, че ние сме различни. Някои обичат да спят на по-топло, други обичат да спят на по-хладно. Смята се оптимална температура нещо като 17-20 градуса. Аз съм от хората, които обичат да спят на по-топло, така че 17 градуса за мен е недопустимо. Но има много хора, които обичат да спят на по-хладно. Тоест, може да кажем, че температурата не влияе толкова много на нашето качество на сън. Не, тя влияе, защото всички ние не можем да спим, когато е много горещо, когато е много влажно, когато е много студено. Просто е важно да познаваме собствените си потребности. Има хора, които обичат да им е хладно, да са много завити. Има други, които колкото и да са завити, ако е хладно в стаята, те просто не могат да заспят. Същото и с храната, между другото. Има хора, които 3 часа преди лягане нищо не хапват. Има други, които ако не ядат 3 часа са гладни и не могат да заспят. Така че индивидуално е. Забранено ли е, така да го кажем, да се пие вода преди сън? Не е забранено. Разбира се, че не е забранено, но е хубаво да имаме предвид, че колкото повече вода пием непосредствено преди лягане, толкова по-голяма необходимост ще имаме да ставаме през нощта до тоалетна. И с възрастта тази потребност се увеличава. Така че от тази гледна точка, ако хората имат проблеми с ставането нощем, специално за ходене до тоалетна, бих ги посъветвала да ограничат пиенето на вода не през деня, напротив. Да пият достатъчно вода през деня, но непосредствено преди лягане да избягват течности и вода. Следобедния сън разваля ли нощния сън? И да, и не. Следобедния сън за някои хора е необходим при работещите на смени, при майките с малки деца. За някои хора е необходим, защото те не си набавят достатъчно. Имат нужда от по-голяма потребност от сън или пък боледуват и те няма как да ги набавят през нормалните дни. Тези хора като цяло се чувстват по-добре, ако спят след обед. Тоест те имат нужда от тази почивка, дрямка, която е добре да се държи до 30-40 минути. Нали? Не е хубаво да влизаме в много в така дълги часове сън. Но за останалите, които първо имат по-малка потребност от сън, второ не са свикнали да спят след обед, това по-скоро разбива цикъла им на съня и специално за хората, които страдат от безсъние, следобедната дрямка е по-скоро противопоказна. Но това е една друга група, нали? Там изисква специално внимание. Колко време трябва да ни отнеме да заспим? Много хора смятат, че ако заспят в момента, в който главата им докосне възглавницата, това е симптом на добър сън. Учените обаче смятат, че между, може би, 15 и 30 минути е нормално време за заспиване. И ако заспиваш веднага, най-вероятно не си доспиваш. Всеки със мнението си, но да кажем до 30 минути е нормално период на заспиване. Какъв съвет ще дадеш за кърмещите майки, които им се налага да стават по няколко пъти през нощта? Един от сериозните периоди на безсъние в живота на всяко семейство, по-скоро на жените, е периода на бременността и след това кърменето. Защото от една страна трудно се спи, когато си бременна, от друга страна, когато има малко дете, той има своите потребности, трябва да бъде хранено, трябва да бъде обгрижвано, трябва да събужда се и така нататък. Единственият съвет, който можем да дадем на кърмещите, на младите майки е, че това е до време, т.е. стискай зъби и това ще мине. Това е едното нещо, но друго по-важно нещо е съвета, който се дава по-общо е това, че се будиш през нощта, означава, че е добре да обръщаш внимание на дневния сън. Тоест, възползвай се от всяка възможност за сън и когато детето спи с него. Защото това е все пак за някакъв ограничен период от време. Може да е година, може да е малко повече. Като цяло, вероятно е дори по-малко от година. Периодът е такъв, той ще премине, но възползвай се максимално от всяка възможност за сън. Така че това, което казахме от 9 за следобедната дрямка, тук е обратното. Спи колкото можеш повече. Гергана, много ти благодаря, че беше наш гост в подкаста ни. Радвам се, че успяхме да поговорим за тази много важна тема
сън. И всъщност искам да призова нашите зрители да напишат в коментар какво друго искат да чуят, защото предстои със сигурност още един епизод с Гергана, в който ще обърнем малко повече на техниките за емоционална свобода, както и за стреса, но това ще бъде по-нататък, така че пишете какво друго би било интересно да видите от нас. Благодаря ти за поканата, за мен беше огромно удоволствие и очаквам с нетърпение следващата ни среща.